Здравейте, аз съм Ексой Аванко и в следващите подобни клипове ще ви представям интересни български факти, с които да се обогати вашето общо образование. Първото нещо, за което ще ви разкажа, е Стара Загора. Селището Стара Загора е разположено в покрайнините на град Казанлък. На север граничи с военния полигон Змеево, на юг – с комините на Марица изток, на изток – с Лудницата, най-голямата на Балканите и втората по големина в Европа психиатрична клиника, разположена в град Раднево. Стара Загора е известна най-вече с бирата Загорка, откъдето произлиза името на града. Зли езици и въздържатели твърдят, че било обратното, но те са на изчезване, затова никоя политическа партия не им ближе газа и не ги канят на ежеседмичните бирфести. Хората в Стара Загора са напълно безопасни, затова върху тях се провеждат химически експерименти. Една немалка част от хората нямат естествена резистентност към вредните газове. Това са най-вече младежи, учащи поради липсата на университети в други градове. Интересен синдром при тях е опасната самозаблуда, че Стара Загора е българският Франкфурт, че заплатите са най-високи, а селището е най-развито икономически в сравнение с останалите градове на близките три континента. Това по непотвърдени данни се дължи на дима и мъглата, която им пречи да осъзнаят реалността. Според други се дължи на факта, че тецовете бълват освен другите азотни оксиди и немалко количество райски газ N2O. Въздух, състав: серен диоксид, сол-2, нол-2, кол, въглеводороди и сажди, серен двуокис, азотният двуокис и азотните окиси или нитрозните газове, смес от нол-2, N2O5, нол, прах и отпадъчни газове, сероводород, газ, изпикана от Слави Трифонов. По непотвърдени данни са били забелязани и малки количества кислород. Въздухът в Стара Загора става за дишане през малка част на годината. Ако външен човек следи въздушните течения в района на Марица изток и рейтинга на Слави Трифонов, може безопасно да посещава града за кратки периоди от време, винаги с противогаз под ръка. Разбира се, жителите на градовете Раднево и Гълъбово нямат проблеми при гостуването си там. Както казват те: аз гад ни видя кой апостроф дишам не и работа. Актуален разговор, носещ се по правите старозагорски улици напоследък е: братчет, знаеш ли, че вдигнали колата на Байганя кмета във въздуха? Топък един въздух. Липи. Градът е известен с многобройните си липови дървета. През месец юни в града наситеността на липов аромат става дотолкова натрапчива, че хората ходят с маски на устата и с щипки на носа. Поети. Градът е известен като град на поетите. Защо е така, отдавна никой не помни. Предполага се, че в миналото е имало повече от един поет, които са предизвикали тази слава. Сега се говори, че въпросните лица или отдавна са умрели, или са се преместили в София. Във всеки случай никой не помни имената им, нито пък стиховете им, което говори зле за поетическите им способности. Съществува теория, че това е било специално режисирана рекламна кампания и всъщност една голяма измама, като специално са били докарани с автобуси поети от Чирпан и Хасково и са били накарани да рецитират свои стихове на бирфеста. Също така са били купени голям брой журналисти, за да раздухат работата, но после не са им платили и те са раздухали и далаверата напук.